Здравейте всички, които ме гледате! Аз съм Лян Ангел БГ и днес ще направя реклама на един много хубав сервер. Казвам и ето каквито 124.156. Само може да го спрете клипа на пауза и да видите. Така, значи, правя реклама на този сервер. Ако искате направо, влизайте без да мислите. Вижте какво ми даде хелпъра. Само хелпъра ми даде. Protection 4, вара. Protection 4. Това пред вас какво е? Направо аз умирам от кеф. Не мога да повярвам. Ми дават толкова много хубави работи. Направо ще благословя хелпъра и правя реклама на този сервер. Влезнете и играйте вътре в него. Даже ще направя къща, която ще телепортна някой. Само да не са такива хейтерите. Ще телепортна някой. Направо мога да направя томбола. И да. И ще направя томболка. И който се спечели там да се направи рез всичко, и от мен ще има награда към 32 диаманта или стак диаманти. Дай стак бъде. Стак. И да, исках да ви съобща за тръбъра и че ще направя томбулка. И да ви хареса всичко това. И хора, това беше всичко от мен. Не забравяйте да влезнете в този сервер. Не забравяйте да се запишете. И чао хора!